Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Започваме с първият ни събеседник днес. Искрен Веселинов от ВМРО. Здравейте. Здравейте. Наредихте ли вече листите с кандидат депутатите? В процес на редене сме. Продължават регионалните конференции. Разбира се, ще има и последна санкция от страна на националното ръководство. Вие ще бъдете ли водач в Русе? Номиниран съм, да, за водач на листата в Русе. Там обаче ще трябва да се изправите срещу Крум Зарков от БСП и ако се одобри номинацията на Красен Кралев от ГЕРБ. Ами срещу господин Крум Зарков вече веднъж сме били, с него вече веднъж сме се състезавали. Очакваме на русенски терени спортния министър, който до сега, както знаем, се явяваше от други региони. Ферплей ли ще бъде? Поне за ВМРО със сигурност. Вече чувате, те се определиха тези... То кампанията не е започнала, но изборите вече се каза, че ще бъдат опоручени, манипулирани. Ами вижте, ВМРО никога не си е служил с неразрешени способи на избори. Ние можем да носим отговорност за себе си. Ако открием нередности, съответно открием непозволени средства за избори, ние със сигурност ще сигнализираме компетентните органи и ще търсим, ще отстояваме общото право в края на краищата. Но по-обезпокоително е всъщност тази, как да кажа, неистова ненавист, която се генерира в междуполитическите сили. Всъщност, от кого към кого? Ами, май от всеки към всеки. Всъщност ние имаме едни избори, в които всеки обяснява, че е най-голям враг на някой друг, само за да го изберат. Всъщност ние нямаме състезания на идеи, нямаме състезания на някаква позитивна теза, само имаме състезания кой кого, кой мрази повече някой и затова трябва да бъде избран, нали, за народен представител, съответно да бъде представен в парламента. И това е обезпокоителната тенденция, особено за нас като патриотична формация, защото всъщност политиката трябва да ражда и консенсус. Не трябва да ражда само омраза, противопоставяне, защото този път, по който сме поели с непризнаване на избори, с постоянен търсене на скандала като средство за решаване на политиката, води държавата към така недобър край, нали? Води към разруха на институциите, авторитета им поне. Преди само да завърша, мисля, че утре или кога трябва да си обявите официално гражданските? Утре ще представим гражданската кота в нашите листи. Нещо в аванс да ни издадете? Известни лица? Видяхме вече да по опонентите ви. Няма да е честно. Както се казва, за вас останаха ли известни хора от сцената? Ами, ние не търсим хора, които просто са известни. Търсим хора, които ще бъдат продуктивни в Народното събрание. Сега, нали, всеки си има своят специфика, своя фокус за нас. Такива са културата, икономиката, националната сигурност, така че ние ще търсим такива експерти в тази посока и ще заложим на такива лица. С какви амбиции тръгвате към вота и към тази битка, която... Тръгваме с амбицията да докажем, че патриотичната вълна не е спряла, че въпреки разединението по една или друга причина в патриотичното пространство, патриоти ще имат своето представителство в парламента, то ще бъде достойно и ще може да гарантира позицията ни да бъдем коректив за най-важните всъщност политики, които интересуват нашите избиратели. Тоест, вие се готвите да бъдете коректив на управляващите? Ами ние сега сме били коректив на управляващите, както бяхме в управлението. Ами да ви спомена примерно Истанбулската конвенция. Нали, това беше нещо, което правителството прие и благодарение на съпротивата, която започна и кампанията, която започна ВМРО, беше нещо, което завърши с неуспех. Да не излезе сега на края на този мандат, че всичко лошо е на ГЕРБ, всичко хубаво е свършило ВМРО. Даже не Обединени патриоти. Този разговор говорим за втори път, нали, с вас, между другото. Така, явно съм имал и друг път повод да ви питам това, защо ли? Не, аз смятам, че наследството е общо, но в един мандат, в който опозицията често беше заета с това да не присъства в заседания, да просто да е деструктивна, всъщност случи се така, че в много случаи ние сме играли ролята на опозиция. Ние, ако щете, запазихме преференциалното гласуване, на което сега ще решат много. Да не сте се скарали нещо заради това ли няма сега да сте заедно с ГЕРБ? Защото беше логично. Още повече, че първо ГЕРБ за първи път се явяват на избори в коалиция. Обаче не предпочетоха вас с ЕДС. Изобщо не сме се състезавали за сърцето на ГЕРБ. Дайте да тия предпочитам такива думи, нали, издават една емоционалност, която в нашите отношения отсъства. Всъщност няма нищо по-логично от самостоятелното ни явяване. Защо? Защото ние с ГЕРБ имаме, както се казва, ценностни различия. Ако те с ЕДС... Ама това не ви пречеше да управлявате? Управлявали сме на база на подписан документ. Всяка коалиция е така. Но
теми, примерно, в нали, чисто политически, нали, споменах вече Истанбулската конвенция, но тя е свързана с множество, така да се каже, метастази на джендър идеологията, които се откриваха в различни закони, които се налагаше да спираме, дори буквално преди месец, както знаете, закон за домашното насилие. Тоест, ние имаме различия, важно е да бъдем, според мен, отделно. Живот и здраве, в следващия парламент ние ще продължим да бъдем коректив, независимо на какво управление, по същия начин ще отстояваме националните интереси и ще браним правата на българите. Обаче първо трябва да влезете в парламента, а към момента социологията ви държи на нерви, точно на ръба сте. Ами, първо, социологията никога не е откривала точно, особено в началото на кампания, точния потенциал на патриотичните. Ако беше повече от 4-1, или колко беше последното на Галъп изследване, нямаше да говорите сега как социолозите не познават. Ами, има различни изследвания с различни числа. Истината е, че ние смятаме да се раздадем в тая кампания, да покажем какво сме свършили, защото свършихме много. И какво смятаме да свършим за напред. И всъщност се явяваме в тая предизборна кампания с самочувствието на хора, които са изпълнили голяма част от предизборните си ангажименти. Направили сме нещо полезно за хората. Не сме се подчинили на инерцията на политическата класа, когато е изгодно да хвърлим кърпата и да оставим друг да опере пешкира, както бяхме призовавани много пъти. В края на краищата ние доведохме, смятам, до много добри неща в държавата, като започнем с ръста на доходите, който за първи път беше превърнат в държавна политика, и тук в никакъв случай не искам да се го припиша само на нас това нещо. Това беше общо дело на управленско такия формат. Като преминем обаче през множество политики, които не бяха характерни за ГЕРБ, прямо по отношение защита на националния интерес в външната политика, както позицията с Македония. Сигурен съм, че в друг формат на управление тази позиция нямаше да бъде толкова ясна и толкова твърдо защитена. И, впрочем, няма и да бъде, ако ние не участваме в управление. Същото се отнася и за ред политики, свързани с, ако ще ти, с регионалното развитие, с освобождаването на длъжниците от това вечно дългово робство. Направихме много проби. Закон още не е започнал да действа, твърда, да, че може би ще го атакуват, така че не се знае. Той ще започне от 1-6 да действа и в това няма нищо лошо. Атакуването не спира действието на закона, държа да отбележа. Така че нямам някакви съмнения в тази посока. Всичките тези неща, обаче, разбира се, може да кажа, че са тяхна заслуга и останалите членове на коалицията управляващата. Да, и ще имат право. Това е коректно. Нямам ревност в това отношение. Да, коректно е така да го заявите. Сега обаче на вашия терен, как да го кажа, консервативно-патриотичния в това пространство, не сте сами. Става май доста пренаселено. Какво имам предвид? Слави може там да играе съвсем спокойно. Марешки и Симеонов, новата коалиция. Атака в някаква степен и ГЕРБ, въпреки че вие в момента правите някакъв паралел и отлика с тях, но така или иначе и те са там. Не, ГЕРБ са народна партия и смятам, че те по-скоро клонят към така либералните ценности, които като цяло Европейската народна партия изповядва. По отношение на господин Симеонов, не смятам, че имаме различна ценностна система с него, но за останалите изборени субекти категорично не съм на същото мнение. И нямате ценностна система, но в един момент го изненадахте, като казахте, че сами отивате на избори. Или пък той зад гърба ви се договори с Марешки. Това, кое стана? Това е нещо, което няма да коментирам. Единствено ще пожелава успех на всички, които смятат, че ще бранят националната идея. Всеки от тях заслужава успех. В крайна края ще избиратели ще предпочитат един или друг. Няма да бъдем инициатори на скандал или на някакъв тип. Моби да ли има нещо в момента в думите ви или неправилно тълкувам нюанса, който виждам? Ами, няма обида, защото политиката не е игра, в която се обиждаме един на друг. Опитваме се да реализираме своите цели и съответно да защитим интересите на нашите избиратели. Така че какво да се обиждаме един на друг? Не, дали случайно няма някаква обида, защото така изведнъж имаше очаквания създадени, че вие ще продължите заедно Обединените патриоти, но в един момент виждаме... Всъщност Обединените патриоти се разпаднаха още с изключването на Атака. А след съдебното решение се оказа, че тая коалиция не може дори да бъде регистрирана. Така че нямаше по-логичен завършек Обединените патриоти, още повече след като 4 години не бяхме обединени. Очевидно е, ВМРО пое лидерството в патриотичното пространство. Нямаме никакво лошо отношение към никой от останалите членове на това пространство, но смятаме, както се казва, като флагманския кораб да вървим напред.
Добре, да вървим напред към последния въпрос в днешния ни разговор. Ако след вота с БСП е невъзможно, а с ДПС е забранено, цитирам ви лидера, кои са евентуалните съюзници? Защото до сега говорихте само, че ще сте коректив, но все пак може да ви потърси някой. Вижте, ние сме склонни на разговор с всяка българска партия, дори тогава, когато имаме различия по определени теми. Или, примерно, както с Демократична България, гей браковете, или пък с Майя Манолова, също Истанбулската конвенция и прочее. Но българският политически елит трябва да се научи да говори, да генерира консенсус по важни теми, като, примерно, демография, икономика, отбрана, национална сигурност, външна политика. И всъщност ние се виждаме като генератор на този диалог и опит за стабилно държавно управление и стабилност на институциите. Искрен Веселинов, благодаря. Благодаря и аз. Ето как продължавам предаването. Москва и Брюксел, диалог или нови санкции? Анализ на дипломата Любомир Кючуков. И още. Какви са антикризисните мерки, които фондът на фондовете предлага на бизнеса? Интервю с Александър Георгиев. Европейският съюз планира нови санкции срещу Русия заради случаят Навални. Русия предупреди, че ако това стане, ще скъса отношенията си с Европейския съюз. Гост по темата Любомир Кючуков, дипломат, бивш заместник външен министър. Здравейте! Здравейте! Както се казва в такива случаи, кой кого, господин Кючуков? Взаимно. Един друг. Конфронтацията ескалира, както виждаме. И това е, между другото, едно от най-негативните явления, че конфронтацията първо ескалира. Второ, тя става самодостатъчна, тя се самодинамизира. Трето, тя става всеобхватна. Тя вече не е само в сферата на сигурността, икономиката или политиката. Тя обхваща спорта, ваксините и какво ли не. Добре, обаче, ако и двете страни изпълнят намеренията си, няма да кажа заплахите си, намеренията си, кой ще запише повече загуби обаче? Конфронтацията носи загуби на всички. Тя не помага на никого. Още повече, че когато се влезе в подобна спирала, това е път без изход. Защото в крайна сметка на всяко действие следва друго, също толкова конфронтационно противодействие и не се вижда в крайна сметка от нито една от двете страни как ще се излезе от тая ситуация. Има дори такъв негативен елемент и може би това е новото и негативното от последните дни, че дори диалога се превърна в елемент от конфронтацията. Говоря за посещението на върховния представител по външна политика на Европейския съюз Жозеп Борел в Москва и за събитието около това посещение. На практика диалогът вече не е път за решаване на проблемите, се оказа, а трибуна за взаимни претенции. Вие казвате диалог, а тогава мнозина определиха ситуацията, в която попадна Жозеп Борел, като унижение от страна на Москва. Беше критикуван, въпреки своята така опит, солиден и дипломатически и кариера. Обаче Москва смята, че в момента Брюксел се меси във вътрешните й дела. Намеса ли е това във вътрешните дела на Москва? Ли става въпрос за защита на свобода, човешки права, за демократични ценности? Отстояване? Безспорно има и двете плоскости. Първата е, че действително Москва има сериозен проблем. Русия има много сериозен проблем с човешките права, с политическите права. Арестът на Навални очевидно беше политическа демонстрация и всички последващи събития следваха тази логика. От друга страна, превръщането на правата на човек от ценност в инструмент ерозира самите съдържанието на правата на човека. За съжаление, ние казваме Европейския съюз, ги превръщаме именно като инструмент и това също не съдейства за решаване на проблемите. Тази конфронтация, между другото, вие ме попитахте кой губи, аз бих казал кой печели. Печелят от двете страни. Русия печели, защото това е много силно средство за вътрешна консолидация. Това е очевидно. Властта получава допълнителна подкрепа пред заплахата от външния враг. Това е националната консолидация. В рамките на Европейския съюз и в НАТО, включвайки тук и Съединените щати, това е пък достатъчен стимул за международна консолидация. Видяхме, че след това, което се случи с посещението на Борел в Москва, Европейския съюз беше, може би, за пръв път толкова единен в оценката си спрямо Русия.
Тоест, ако ви попитам дали Навални някакъв се превръща в сериозен фактор, в някакъв препани камък вътре за Путин, или, както той го нарича, незначителен блогър, какво ще ми отговорите? Какъв ще се окаже Навални в този случай за смата Москва? Навални са от политически опозиционер, който имаше проблеми сред самите опозиционери заради своите позиции, с действието на властите в Русия се превърна в знаме срещу режима. Навални не е реален опонент, който може да свали от власт сегашните управляващи в Русия, но от друга страна той съсредоточи в себе си всичките настроения, свързани с постепенното изразходване на тази власт в Русия. Вие преди малко казахте, че печели всъщност в този спор, печели вътре Москва управляващите. И управляващите. Да. Да. Добре, Европа, Брюксел, нищо ли не печелят? Аз казах, че това води до вътрешна консолидация на Брюксел, също на страните членки на Европа. Сигурен ли сте в това обаче? Има ли наистина Европа някаква ясно формулирана позиция? Какво иска от Москва? Не, и това е проблема. Консолидация не значи ясна позиция. Не значи заставане зад ясна позиция. Консолидацията в момента беше по-скоро заставане зад необходимостта от санкции, за необходимостта от мерки, които да се вземат, необходимостта да бъде наказана Русия, но без да се формулира крайната цел. Какво следва от тук нататък? Защото санкциите сами по себе си не са решили нито един проблем. Да, аз това исках да попитам. То вече има наложени санкции. Да. Те не са решили нито един проблем. Санкциите се превръщат, за съжаление, в ритуален акт. Ритуален акт, който да покаже, че се действа. Но санкциите, когато са срещу отделни личности, каквито са те в момента, когато са извън системата на ООН, те са с твърде спорно съответствие с международното право, първо. Второ, не случайно беше казано от Борел след съвета, че те не могат да бъдат налагани спрямо олигарси, както имаше призиви от редица страни в Европейски. Само защото не са им симпатични, беше казал Борел. Точно така, но реалната причина е именно от гледна точка на правното положение, защото санкциите, въз основа на европейския вариант на закона Магнитски, американския, който е налагане на санкции за нарушение правата на човека, те са следствие от политическо решение, не от правна процедура. Добре, да видим и друго. С едната ръка Брюксел казва и налага санкции, с другата ръка прави бизнес. Газови договори на своя територия. Какъв знак дава на Москва? Това, което беше резултата от този съвет и което Борел накрая официализира като подход, бяха три базисни елемента. Отблъскване, възпиране и ангажиране. За първите вече говорихме, последното е ангажирането. Там, където Европейския съюз има интерес. Безспорно всички са наясно, че не могат да прекъснат всички отношения между Европейския съюз и Русия. От друга страна, самите санкции срещу Северен поток и срещу газовите проекти, те разделят Европейския съюз. Да, заради това така ви репликирах, когато казахте да. Консолидация. Консолидация единствено в конкретния случай за налагането на санкции. На санкциите. Добре, а защото вече така, различни анализатори, едните казват на Европа и липсва самочувствие в този спор, други казват повече и е лицемерието. Значи, има и едното и другото. Аз бих казал, че самото налагане на санкции, всички са наясно, че те няма да променят ситуацията. Те са средство за натиск. От друга страна, те се налагат. Се счита, че най-мекият възможен вариант за действие срещу Русия е просто поради отсъствието на друг, който да действа. Това до голяма степен изчерпва необходимостта от действие, без да го прави само по себе си ефективно. И с това всички са наясни. Както виждате, ние вече години наред налагаме санкции. И не случайно санкции се налагат на отделни личности, за да може да се намери именно този баланс. Много ви благодаря. Оставаме да следим темата как ще се развие. Благодаря ви много за това, че бяхте. Благодаря и аз. Продължаваме след рекламите. И още един гост има днес в Още от деня. Александър Георгиев, изпълнителен директор на Фонд на фондовете. Здравейте! Здравейте! Сега почти
може би година, април мисля, че беше, когато излязохте от фонда на една пресконференция и ни обещахте необикновени кредити заради необикновената ситуация. Какво необикновено свършихте до сега? Това, което правихме през тази почти година, е да гледаме много внимателно ситуацията около икономиката на държавата и да прецизираме момента, в който наистина да стартираме с нашите инструменти в подкрепа на икономиката и възстановяването. Както знаете, имаше банков мораториум, той все още го има, изтича скоро. И каза, че може би това е един от най-добрите механизми в помощ на... Вероятно, да. Такава е оценката на потребителите на банкови услуги, след което идва времето на възстановяването и ние именно стартираме нашите продукти в подкрепа на бизнеса точно в подходящия момент. Такова е нашето мнение. Знаете ли, ви казвате, наблюдавате как се развива ситуацията и икономиката и кризата. Вчера разговарях с бившия финансов министър Симеон Дянков, според когото обаче средствата срещу кризата не са достатъчни, мерките са закъснели и според него е проблем, че парите не отиват директно в самия бизнес. Ако очаквате да коментирам това нещо, фонда на фондовете е малко по-различна организация. Тя има определени мандати, които трябва да изпълнява. Тя не може да използва ресурса, който управлява, за бързи реакции. Имам предвид, че това основно са средства на европейските данъкоплатци. Ние управляваме на пари от европейските структурни инвестиционни фондове и имаме точно разписани мандати от управляващите органи на конкретните програми. Така че ние трябваше да извървим един много-много дълъг път. Говоря за организацията, която представлявам, в който трябваше да получим най-различни одобрения и разрешения, за да може да структурираме инструменти за бизнеса, които са извън първоначално дадените ни мандати. От друга страна, самото съществуване на фонда на фондовете е някакъв вид антикризисна мярка, която държавата използва в икономиката, тъй като целите на фонда на фондовете са да улеснява достъпа до финансиране на икономическите оператори. Тоест, ние въздействаме с финансови инструменти по начин, по който там, където има недостиг от финансиране, там, където традиционните финансиращи организации, каквито са, например, търговските банки, не желаят да го правят. И вие тогава идвате като на помощ за нуждаещия се бизнес. Да. Ако успеем с този публичен ресурс, който управляваме, да увлечем и частни пари, считаме, че сме си свършили добре работата. Ако ви попитам до кого стигнаха парите ви и вашата помощ, може ли да ми отговорите конкретно? Области, проекти... Може би трябва да кажа как работи фонда на фондовете, да, накратко. Защото, когато само секунда, да обясня защо ви питам това. Нали знаете винаги подозрението до правилните хора, до нашите хора? Честно казано, не смятам, че фонда на фондовете може да бъде обвиняван в такова нещо. Основната разлика в парите, които управлява фонда на фондовете и така наречените безвъзмездни средства, които са другата част от ресурса, който пристига от Европа в България, че нашите пари са възвръщаеми. Тоест, ние ги отпускаме, те трябва да свършат някаква работа, след което да бъдат възстановени. Което означава, че нашите проекти или проектите, в които са инвестирани парите, управлявани от фонда на фондовете, са устойчиви и осигуряват възвръщаемост. От тая гледна точка няма как да бъдем опрекнати, че парите са дадени на определени хора. Всеки, който... И имаме вече много примери. Всеки, който е проявил предприемачески дух, който има добра бизнес идея, може да разчита на финансиране от фонда на фонда. Нека да дадем някакъв пример. От една година на пазара са нашите така наречени дялови инструменти. Това е основен такъв финансов инструмент, който най-общо казано инвестира чрез участие в собствеността на дадена компания. Ние имаме няколко финансови посредници, които управляват повече от 200 милиона лева. Това е един огромен ресурс за страна като България. Те започнаха в активна работа в 2020 година. Вече имат така инвестиции в около 69 компании на стойност 32 милиона лева. Това са в голямата си част иновативни компании. Общо достъпно е информацията всъщност къде са инвестирани парите на фонда. Понеже ясно, че ви управлявате една 2,5 милиарда лева, за тези 5 години,
толкова горе-долу, мисля, че структурата, нали, която фонда на фондовете съществува. Може ли да направим някакво обобщение наистина за свършеното до сега? Можем, да. Първо ще ви поправя. Ресурса, който управляваме, е малко над милиард, т.е. 1 250 000 000 лева. Това според мен го пише във вашата страница 2,5. Лева. Така че аз какво сказах? Лева, да? Да. Но да. 1 250 000 000 лева. Добре. Въпросът. Въпросът ли? Да видим за тези 5 години наистина какво свършихте, защото като има толкова много пари, на всичкото отгоре там има и евросредства, публиката става автоматично подозрителна и казва евросредства и се сеща за батко и братко, къщата на тъщите и така нататък. Аз започнах с предишния си отговор, коментара по тези въпроси, но наистина 5 години са много време, но ние нашата дейност сме разделили на 3 етапа. Имаше първите 2 години, в които фонда трябваше да се структурира, да подбере персонал и то не какъв да, а наистина добри специалисти работят при нас. След това трябваше да се структурират инструментите. За добро или за лошо ние ползваме за възлагане механизмите на закона за обществените поръчки, което означава, че от момента, в който структурираме един инструмент, до възлагането му на фонд менеджер или посредник минава поне около година. Именно това беше втори етап от развитието на фонда, в който ние трябваше да проведеме много процедури по ЗОП, да избереме финансови посредници и слава Богу, вече сме в трети етап, в който ресурсите на фонда на фондовете са на пазара и са на разположение на всички проектни инициатори. Финал на нашия разговор, по-малко от минута, за приоритетите на фонда ми се иска да поговорим тази година. Като цяло, целите винаги са едни и същи, да облекчиме достъпа до финансиране на всички икономически субекти, които изпитват трудности в това отношение, а пък от друга страна са полезни за икономиката и за обществото. От тая гледна точка ние се готвим и за новия програмен период. Структурираме и обмисляме, вече познавайки несъвършенствата на пазара и там къде, знаеки къде е необходимо да има повече ресурс, да структурираме нови интересни финансови инструменти. И всъщност, може би, трябва да обясним на политиците, като казахте, нов период програмен, че тези 29 милиарда евро, които очакваме от Европейския съюз за следващия програмен период, не трябва да са освоени, а да са инвестиции, нали? Да направим разлика. Това е добрата дума, да. Инвестиция, не освояване. Инвестиране, точно така. Благодаря ви много, Александър Георгиев, изпълнителен директор на фонд на фондовете. Благодаря ви. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.